Здравейте, аз съм Мартел Иванов. Както знаете, днес заедно с вас ще играем на една игра, където сега ще си свалим от Google Play. Не знам коя да изберем точно. Ново 3, Терминатор, Кетъпън, Clash of Clans. Не сме играли с вас. По-добре да я свалим Clash of Clans. Да я играем. Ето. Сваляме я. Сега ще играем Clash of Clans. Ще си подготвяме армийки. Ще играем битки. Вау! Вау! Вау, голямата пека! Вау! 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 Ай, тия как си правят такива кралства, бе, мамо! Тия ме споках. Реинсталира се. Окей, значи играем Clash of Clans и тук ще излезне. Ап. Ето я. Clash of Clans. Първо започваме да играем. Лади, както знаете, зареждане. Бавно зареждане. Бъгващо. Започваме. Чакай да си взема, бегай, бе. Добре, бе. А, не. Що дадох? Две гомблинчета. Ще ми унищожат кралството. Начал. Атак. О, дадоха ни Уизард. Той е як. Рен бихме. Мисля. Това колко бързо го сушихме. Баре. Не ми се дават толкова диаманти. Добре, бе. Добре, арестия, няма да дам. Да видим какво ще стане. Ей. Окей, бол. Мой. Вече. Добре, тук правим такива. 20. Добре, бе. Сега те атакуваме, бе. С 20 барбаринс. What? Колко яко. Тия барбаринс го спуках тоя. О май гад. Печелям. Много кръщаваме се.
Опа! Какво направих? Само изкарах я от лад. Всяко почва от начало. Добре. Мартао. Ото. Как беше да влезна в клан? Да, е тук некъде беше да се влезне в клан. От това. Ето клан, че чистил. Да, от тук беше да влезеш в клан. Ама, нали същото? What? Трябват ми още малко диаманти за това. What? Клашиш в клан с дяволите. Вау! Уха! Спел 5. Такива да си оградим селчо, но не благодаря. Тук имаме неща. И тук това. Окей. Добре, сега мисля да купиме една факла. Така, точно така. Я тук уръдие, да. Чакай, това, ако го сложа тук, то така. Това пази цялото кралство. Мамо, добре, дай си подготвяме армия. 20 барбаринс. Кам. Добре, значи тук. Добре, вече имаме щит. И сега ще играем битка. Уау! Много лесно, бе. Едно уродие. Значи така. 2 уродия, бе. Обърках се, сори. Не ми би барбарите, бе. Уродие тъпо. Бих му това. Йо. Идваме. Печеля. Печели ме. Супер яко парче. 100 пъти. Добре, искам да го посиля на фул елексир. На фул. Казах фул. 3000. А плюс това се прави на 5 левел. Аз съм на 3 левел. Кога аз станах на 3 левел? Вау. Преме си армия. Армуйка. Добре, колко минути са от... Окей. Значи... Сега... Не знам да... Какво правим в това скапано село. Малко. Нали, защото е малко и затова е скапано. Защото е малко и затова е скапано мръст на село. Ще го спукам. Така. Но кирфа искам да го махна. Окей. Махам го. Чупя. Опа, готово. Така. Вот колко диаманта, бе. 10.
Дай да дадем. Какво е? Два диаманта. Два диаманта. А това сега какво е? Голд. What the fuck. Имам много купи. Колко барбаринс са ми готови? Да, му 9. Това ще мога ли да го унищожа с 9 барбаринс? Не. Това? Не. Това? Не. Какво направих? Само дето си похарчих един барбаринс. What? Какво правим тук от това скапано село? Мръсно тъпо. Мръсно скапано. What? Искам сега това премествам. Не мога. Това и аз преместих го. Значи това малко по-напред. Това, не, това не мога. Това така. Това е така. Така, тук. Тук не знам какво. Гледам това празно малко място. What? Мига. Вау. Съобщения. Наутения. Значи колко са? Разгеле, браво. Вау. Най-после. Оправихте се. Готови ли са? Да. Атак френдата. Какво направих? Как можа да го атакувам? Как можа да го атакувам само колко съм тъп? Да дам един диамант, не ме интересува нищо. Атак френдли матч. Не. 50 пари. Не. Окей. Окей, бе. Тук само едно оръдие има. 20 барбарин, дали няма да го стръщат. What fuck? Оръдие на кой левел беше, бе? Някой бие ти къщата. Нещо стана. Бе, не разбите го това по-бързо, бе. Барбароси. Окей. Значи му бием на това всичко. Колко калчици. Добре, 30 купи. Окей, бихме го. Бихме го. Тотал. Окей. What? Нема. Гледа. Така. Така. Подредихте тебе, кралство. Поне малко пак ставаш. Добре. Епизодът се надявам да ви е харесал. И сега ще свършва. Както знаете, аз съм Артел.